Guys, какво става? Аз съм Мевелгай. Днес ще ви покажа как да направите изстрелвачка в космоса. Трябва дрог, вода, TNT, бутон, френс и златни ябълки, ако сте на survival. Аз сега ще ви демонстрирам как. Ще ви покажа как. Трябва да има гид. Ядете една златна ябълка. Цъкате бутончета, те се падат. Не знаете какво направите, защото вижте колко нагоре не изстреля. И го правете това с крила. Иначе ако бях на survival, нямаше да умра, понеже ги включих в последния момент. И добре, сега ще ви покажа как да го построите. Аз имам два, защото един клип се провали. Напълно се провали. Сега ще направим още един. Така че го направим тук. Така. Сега слагате един бедрок. Броите 1, 2, 3. Сега правите така. Абе да е на 3 купчета. Чакай. Тук обърках нещо. Това не заблуда. Да. Защо картия е такава? Няма да мърдам, защото го правя за трети път вече и се чува ужасно като мръдна. Ама ужасно се чува, затова няма да мърдам. Това защо го направих, не знам. Добре. Аз ще ми наслагам първо TNT-тата, за да не се бавя после. Така. И сега слагаме после редстоун забравих. Трябва ви редстоун. Обаче става още ако сега вземате редстоуна. Литвате си. А може и на survival да го правите. Обаче трябва да си вземете материалите. Креатив, защото бедрока няма как да го вземете. Освен субсидия да го направите и субсидия става. Ох! Място върху редстоуна. Едно бедрок, едно бутон. Заставате на вратката. Ядете една. Махни се. Ядете една ябълка полетите. И го правете с такива Elytra Wings. Защото иначе е втори. Намирате. Чакайте се. Слагаме това. Слагаме това. Можете се да натискате го и гледате са. Пинг! После искам.
клипа стана много късно. Така. Надявам се добре да ме чувате, просто нямам микрофон. Ще направя реклама на тоя хакера 07. Пишете го, абонирайте се, той е голям пич и прави супер яки клипове. Приятели сме. Може някой ден да направим бимбо за челендж заедно. Той не снима се иска. Картинката му е да снима главно просто. Картинката му е на голяма петка. И сега ще натиснем бутончето и ще... добре. Ще натиснем бутончето и ще полетим. Чува се този звук, като почне да летите. Пускайте крилата, като ви заредат чънковете, защото иначе ще се загубите. Еми хора, искам да завършим клипа след тази пауза. Еми хора, това ще бъде от мен, наунийте се за мен и за хакера, повече за мен. Аз съм най-добрия. Нинете се за мен, нинете се за Шаухекс, за Вената, за Хеванбул и за Дидоди. Другите са шантави. И чао хора, другия път.